Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Крадеца и днес ще направим едно интересно предизвикателство между двамата. То е нещо като паркур, където обаче трябва да вземем една определена раница и после да я върнем. Мястото е на един водопад и сега ще видите малко по-подробно. Преди да започнем с предизвикателството, искам да ви кажа, че вече имаме и Facebook група. Направих я, защото знам, че много от вас нямат Discord, нямат Instagram или Snapchat. Обаче е много рядко човек да няма Facebook. Тук ще може да си споделяме разни неща, да си комуникираме и освен това аз ще ви уведомявам да речем кога ще има стрим, кога ще играя GTA, за да може вие да играете, кога ще играя на PedoBear или каквото и да било. Единствената цел на тази група е да си подобрим комуникацията помежду си. И мисля, че идеята е страхотна. Също така не забравяйте, че ако искате още GTA 5, оставете по едно лайкче и не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. Тъй, той е от другата страна, аз съм тук. Това е моята база, неговата отсреща. Трябва да слезем по ето тези, не знам аз как се наричат, и най-отдолу има две раници. Съответно аз взимам една, той взима една и който събере най-много за тези 10 минути, печели. Така, готов ли си? Давай. 3, 2, 1, let's go! Той е хитър! Той директно скочи по водата, така ли ще играем, а? Мръсно! Окей. Оле, майко мила! Червей такъв! Ела тук! Оле, добре, героят ми леко... what? Не, моя скочи! Той си взе куфърче, сега аз трябва да се върна чак догоре и да отида отсреща, защото тук няма куфърчета. Между другото, да, паднах. Така, втори опит. Тук почти не трябва да се мърдам, само трябва да се завъртам. Аз изобщо забравих, че бяха на тази платформа куфърчетата. Така, еми, напред. Трябва едно куфърче. Е, евала. Така, той ме поведе. Сега аз трябва да сляза насам. Ох, не, героя ми падна! Моля ти се! Добре. Стигнах. Вземам една раница. И... хайде сега наобратно. Ох. Не, паднах. Падна ли долу? Да. Добре, супер. Сега сме квит. Опаля, yes. Хайде нагоре. Колкото е лесно, толкова и трудно. Не, защо? Не знам какво. Ето сега се надявам да се качи. Така, насам вече е по-лесно. Завъртаме се. Ох. Добре, най-отгоре съм. Малко остана. Качвам се на той. Добре, не, защо? Защо? Yes. А, гледай къде се качих! Не! Защо герой ми скочи сам? Човек, нищо не натисках! Така... дали вече мога да ходя малко по-бързо? Тичам. Хайде, защото все пак гоним им време. Тука по-бавничко, по-бавничко! Не, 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 падам! Човек! Не! Стой, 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 стой! Задържах се насам. Течението ме влачи, но успях да се измъкна. Добре, ще го карам бавно явно. Добре, мое, защо ходи къде? Ето така. Сега забавяме още мъничко. Димон. Насам. О, тук водата дали няма да ме отнесе? Мале, човек, много се притеснявам. Падни. И няма се притесняваш. Казах ли го? Не! Как си го направил, бе? И пак паднах. Не, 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 герой ми се хвърли! Не дей! Не дей срещу течението! Плувай! Плувай! Качих се. Пак паднах. Е, сега това правя. Не, върна! Човек, не! Не! Стой! Стой! Не, той при мен! Не! Ха-ха-ха-ха!
А, не. Това е уникално. Отново съм тук. Не. Не падай. Човек, не знам за теб, обаче аз вече се изпотих. Защо скачаш, бе? А така, давай сега, трябва да го направя. Паднах най-отдолу. Така, тук съм. Без глупости, герой, моля те. Падни. Без глупости. Така, ходя бавно. Не трябва да се провалям, защото имам само 2 минути. Бавно. Оле-ле. От лявата страна според мен ще бъде по-лесно. Така ми изглежда поне. Там водата преди малко ме отнесе. Окей. Ето така. Махна предълчета. Хайде. Хайде. Добре. Човек. Падна ли? Не. Ти взе ли куфърче? Не. Прекрасно, защото аз го доставих. Сега бързо назад. Бързо, за да взема още едно. Имам време да те обърна. Нямаш. Имам. По-скоро обратното на ней ти. А, не, ще падна и аз, човек. Казах ти. Имам една минута. Мога ли да го направя за една минута? Мръсна газ. Мръсна газ, хора. Не. Не можеш. Добре. Само и това не стана. Никога не казвай никога. Аз ти го казвам. Аз казвам, да. Това беше инстант карма. Айде, качвай се. Не! Мой! Не! Дали ще спечеля заради рото убийство? Да, не! Йес! Победата е моя! Не! Оу я, бейби! Това беше Ви, много си, мазно. Каква си бързия? Аз бях на червено от водата. Натрупахме опит. Сега трябва да бъде малко по-лесно. Опаля. И да вземем поне две такива. Или ако мога и три. Не, герой. Плувай. Стой, не, завлече ме! Фак, паднах. О, аз стъкнах. Не стъкнах. О, да, за много малко. Този път аз ще го направя, нали знаеш? Не. Всеки път, когато се качва... Защо водата скочих? Yes. Пътни. Не си взел нищо още. Ах. Добре, вече си взел. А дали да не те изчакам го? Да те препия. Не бе, защо? Герой. Стига си падал. Героят ти не става за русалка. Знам. Затова е момче. Има и мъжки русалки. Не вярвам. То не вярвам да има и женски, няма. Последното. Добре. И го паях. Така. О, да. И аз съм тук. Вземам другото. И сега няма да правя грешката, която и ти направи, а ще се върна по този тук път. Ама аз не правих, той просто хвърли, като спартанец във водата. Така. А, добре, моя не знам какво направи, но за момента ми се получава. Не, давай. О, как го читнах. Така, читнал той друг път. Аз вече съм горе. Добре. Падни. А, what? За хайде, момент карма. Се бъгнах. Хайде, карма, повярвай. Няма карма при мен. Съжалявам. Чист съм. Така, хора. Още много муничко ни остана. Не, защо? Защо падна ти? Не. Такава се така, като ни вярваш в кармата. О, мале, къде се качих? Като маймуна съм. Добре, защо потъваш? Плувай. Защо ти имаш раница в себе си? Защо?
Не може да скача на една тъпа рампа. Така, бавно, бавно, завиваме. Бързо. Хоп, човек, имам лоши новини за теб. Ох, чакай, че точно го казах и щях да падна. Уф, да беше паднал. Ох, като гледам водата и направо ми става лошо. Няма да падна, нали знаеш? А, човек, аз съм много зле, обърках базите, аз дойдох в твоята база. Е, нищо, нищо. Добре, си дошъл. Не, не, тебе не ти трябват. Ето така. О, да. Време е да се върнем за още едно куфърче. Ей, прекрасно, къде дойдох. Чакайте, без да падаме. Ето така. Мръсна газ сега натам. Мо искам да го ударя. Не, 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 не. Добре, ще се бъгна ли? Да, успях. И ще взема още едно куфърче. Дали си бъгнал, бе? Ами не знам, обаче вече съм с второ и се връщам. И то доста бързичко. Ами аз съм най-прецакнато. Целият мап. Не, паднах. Моля ти се, пъгни ме. Не, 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 върна ме при теб. Тук е, може би, една идея малко по-трудно и изнервящо. Но... Имам 5 минути, хайде. Само трябва да го доставим. Спокойно, нищо повече. Оу, за теб съм. Как хубаво се затича. Не гоня време. Ти гониш време, аз обаче спокойничко. А така, тръгни надясно. Оттам е по-трудно. Сега ще ти хареса. Добре, искам да гледам това. Как... А! Окей, направи го. Ето, браво. Гледай, бе. Не, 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 дръж, дръж. Йес, не. Алелуя. Довиждане, приятелю. Тей. Мой рете. Да се явиш за тебе. Я, я, я. Ти ми казваш довиждане. Е, да, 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 оттам може да се качиш, това го знам. А. Така. Герой ми не иска да се качи! Герой ми не иска да се качи! О! Добре, успях. Защо? Пак ли падна? Я го гледайте къде застана. Добре, това изглеждаше много бъгаво. Падни, падни. Падна. Не, няма да падам. Доставям го. Два на един за мен. Да, да, да. Човек, героя ми как скочи. Нямам думи. Не. Плувай срещу течението. Газ. Така. Не. Закрепи се. Така. О, да. Хванах се тук. Ей, не, точно не, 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 защо, защо? Бързо, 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 хвани се, хвани се, хвани се. Не, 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 изхвърли ме. Пак. А, добре. Герой сам реши да скочи във водата. Ей, твоя. Така, приятелю, чай са, да се разминем. Давай. Аз направо скачам от сам. Ще успея ли да се бъгна? О, не. О, не. Не! Защо попаднах? Yes. Оф! Нали знаеш, че пак може да не ти даде победа там? Оф, бе, защо? Защо? Аз отказвам. Човек, откачам. Ти поне си близо. Аз съм на майната си. Близко съм и паднах най... Добре! Това ми хареса. Падна при мен. Супер! Опа! Това ще е най-странната загуба някога. Защо героят ми? Пляс! Да. Давай ти, давай ти, да качвай съм. Край, загуби, загуби! Нямаш време за една минута, не можеш да стигнеш. Ай, бас. Айде! Ще правя рекорд. Няма да стане. 40 секунди, бейби, не можеш. Отчаяни опити да направи някакъв бък. С Богом, крадец. Изчезни завинаги, а така. Къде отиде? Стъкна, а не, добре, жив съм. Къде си бе, човек? 4, 3... Мач Уинър! Еми,
Вечният спор е приключен, кой е по-добър, аз или крадец, ами... Аз ще има гайван, спокойно. Това е... Хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако искате да гледате реванш на нещо друго, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към канала на Крадеца също ще има долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!